Здравейте отново, уважаеми любители на Мир и футбол. Включваме се преко от Тринити парк във Варна, където предстои да наблюдаваме първият двубой от днешната програма във втора лига между отборите на МФК Аномалиас и МФК Хищници. Добре ще различават и двата отбора на терена. Главен съдия на тази среща е Илиян Илиев, негов асистент е Николай Янчев. Започвам с символичните домакини на терена 1. Това са МФК Аномалиас в черно, предимно черно, с бели ленти отпред на фанелките. На вратата на Аномалиас единственият страж, бих казал, в българска асоциация мини футбол с номер 0, Лъчезар Щерев. Пред него полеви играчи 5 Христо Иванов, 9 Мартин Киров, 88 Йордан Атанасов, 7 Райчо Тодоров, 3 Стоян Динев, 10 Илия Цветков и номер 17 Мустафа. Чухте и първия сирийски сигнал на тази среща. Си пожелаем един зрелостен и така атрактивен двобой с много интересни моменти. Ето и състава на Хищниците. На вратата Виктор Томов, пред него с 31 Цветан Ангелов, 7 Павел Неделчев, 8 Атанас Василев, номер 14 Диан Найденов, 16 Борислав Алексиев. Резерви за Хищници са 4 Петър Великов, 9 Станислав Михайлов и номер 10 Николай Киряков. Очаквам и колегата Ники Суров да ми потвърди класирането. По мои предварителни изчисления на момента на терена са 4-я в временното класиране на втора лига Аномалиас и 2-я Хищници. Абсолютен лидер тук е отбора на МФК Импакт, който до година ще го наблюдаваме в елита на Банф Варна. Ето и първата по-сериозна опасност пред вратата на Аномалиас. Определено Хищници започват по-активно този двубой. Изключително горещо време в морската столица на 30 градуса, дори и тук в Тринити парк, въпреки усилията на организаторите с вентилацията е много горещо. Надявам се двата отбора да са се подготвили добре и да издържат на жегата. Първо статично положение сега за Аномалиас. Надявам се в следващия двубой температурата да падне под 30 градуса. Двата отбора се познават много добре, така че едва ли могат да бъдат изнадени с тактики. По-скоро това е предпоследен, 8-ми кръг от втората фаза на втора лига. Най-вероятно ще запазят позициите си. При евентуален успех днес състава на МФК Аномалия ще се израми с третия вето, който обаче има мач по-малко и по-късно тази вечер отново ще го наблюдаваме в нашата програма в един много здрав двубой срещу TNT. Това обаче по-късно за любителите, които държат да разберат цялата програма в днешния неделен ден. Втората среща, която ще започне около 20 часа, е между съставите на Интер Старс и Сот DSC. Това е новия първенец в първа лига на БАМ Варна. Така че също надявам се да има доста попадения в този двубой. Трета среща вече разбрахте, TNT срещу Вето и последната за днес Пулс срещу Абсолют, също от вторият ешелон. Ето накратко и какво може да наблюдавате утре отново на живо в ефира на B1B. От 20 часа излизат съставите на Албион и Макао. Всички срещи са от първа лига. От 20.50 е най-интересният двубой за уикенда. Воло срещу Грегус. Победителят ще спечели бронзовите медали в първото ниво на Банф Варна. И последен двубой от този последен кръг на първа лига. Любимец 13 срещу Пекарни Чочо. Това обаче утрешната програма. Сега се връщаме на терена, където все още няма някаква сериозна опасност. Ето е сега първата по-сериозна такава за Йордан Атанасов. Останал сам срещу вратаря на съперника. Пропусна да открие резултата. Не се заблуждавайте, уважаеми зрители, че на фанелката на Атанасов пише Станев. Това е за заблуда на противника. И така че не всички номера отговарят на съседателите, които са гледните. Сега хубав диагонален шут на номер 14, Диан Найденов от Хищници. Топката от другата страна на мрежата. Сега виждам, че до мен вече е Ники Сурдов, който явно ще ни зарадва с актуално класиране.
все пак да направим последната справка от сайта на БАМ Варна. Предполагам, ще има въпроси. Отново не чухте името на МФК ЦСКА, които в предишния кръг също не се явиха. В този кръг трябваше да играят с North East United, но отново няма да се появят на терена. Има за това са заместени. Сега отлично изпълнение и трябва да отбележим номер 14. Това е Диан Найденов, който в тази 6-та минута бива резултата в полза на хищници. Много хубав плътен шут. Така и чакаме да зареди класирането. Явно жегата влияе и на мрежата. По-важно е, че вече видяхме първия гол. Още веднъж хищници в бяло и червено, с черни гащета и черни чорапи. Вече борят в резултата, макар и минимално, срещу своите съперници и цяло в черен спортен екип от Аномалия, с които въпреки транспортните проблеми по Аспарухов мост успяха да стигнат буквално на ръба и макар и без загрявка, сега се хвърлят смело в двубоя. Много технично отново с пета бе изведен Найденов, което явно се очертава тук като фаворит поне за играч на матча. Сега не е особено добра намеса на нулевия Щерев. Много технично с едно докосване към Неделчев. Млади момчета са в състава на хищници. Такива са и на Аномалиас, така и изключение от по-голямата част от опитните отбори в БАМ Варна. За първи път, надявам се, ви прави впечатление тези, които следят нашите преки предаване, че титулярната двойка съди Краси Николов и Ники Демиров им е дадена почивка в тази жега, така да отдъхнат на тяхно място, както вече разбрахте, Илиян Илиев и Ники Янчев. Колегата Сурдов все още се бори с интернета. Надявам се, че вече всичко ще е наред. Наистина, много задушно е тук. Представям си какво има на играчите, които трябва да доста офанзивно да се борят, но има и такива моменти. Ето, че най-сетне вече класирането е готово. Сега доста интересна ситуация, докато коментирахме класирането. Топката се скри. Трябва да се намери. И Ники Сурдов. Така, да, че моето класиране, което съм си направил, така предварително се оказа вярно. Уточняваме Аномалия. Четвърти с 31 точки до момента. Хищници втори с 39. Начало казахме вече Импакт. Сигурен член на елита са 47. На трето място е Ветос 34. Оттам надолу пети е TNT с 28. Шеста позиция делят два отбора. Динамо с 22 и Суиз Дента правим също с 22 точки. Осми е Абсолют с 20, 9 и Пулса с 17 и 10 Владислав с 16 пункта. В следващия двобой, когато се върнем вече и към първа лига, с двобоя между Интер Старс и Слот ДСЦ, ще ви съобща класирането и в елита на БАМ Варна. Здрава битка тук в средата на терена. Ето и първата смяна сега. Това е Лукс с номер 6. Състава на хищници. Казва се, че в последния момент от 4-6, това не е никакво значение. Петър Великов се появява на терена. Състава на Аномалиас. Да, също вече имат и една смяна. Може да... Сега пък хубава топа на черните. И градата спасява тук вратата на хищници. Много добро изпълнение от въздуха. Ако не се лъжи отново на Йордан Атанасов, който е определено най-активният. Отличаваме се сега на стража на хищници и посъбудиха се малко Аномалиас от така от жегата в първите минути. Сега доста несериозно топка да ме покри болинята, без никой да я засече. Отлично спиране на гърди от страна на Атанасов.
опитва се и да пресират сега хищници в собствената им половина съперника. С номер 17 в черно, отлични впечатления предишният двубой остави Мустафа. Надявам се и днес да видим технични изпълнения. Гледайки в момента бяло и червено, екипа на хищници много ми наподобява на Шефилд Юнайтед, които преди малко отстъпиха на Арсенал, четвърт финал за FA Cup. Така и тук от медицинския щаб явно има фенове на Шефилд Юнайтед. Жалко, наистина изравниха малко преди края с буквално гол в продълженията. Арсенал се измъкна. В момента се играе другият двубой. Надявам се колегата Ники Сурдов да уведоми тези, които наблюдават нашия ефир и не могат да наблюдават третия четвърт финал между Лестър и Челси. Да видим каква е ситуацията там. А четвъртия, доколкото си спомням, беше между Нюкасъл и Манчестър Сити. Така, както показва доктора в залата, Учелца 0 на 0. Лестър, коя минута е? Да, ще ви уведим в края на двубоя. Лисиците срещу сините от Лондон. Така че ще вкарам и малко английски привкус. А след снощната издънка на Барселона, леска очаквам аз поне Реал Мадрид отново да се върне начало в Примера дивизион. В късния двубой. Да не дразнем някои привърженици на други тимове в Ла Лига. И там мисля, че има интересен двубой. Вилярреал също водеше до известно време. С Валенсия 2 на 0, последна минута. Още няколко минути до края. Жълтата подводница явно отново изплува. Така по-напред. Междувременно още две добри атаки на варненския Шефилд Юнайтед, хищниците, които пропуснаха сега и отново Йордан Атанасов. Определено това е най-острия играч в черно за Номалия. Сега обаче се подхлъзна. Пропусна тук. В средата сме на това първо полувреме. За тези от вас, които за първи път наблюдават на живо в ефира на B1B, накратко и правилата. 5 плюс 1 с неограничен брой смени. Две полувремена по 20 минути с кратка почивка. Останалото е същото като в големия футбол. Така, да, думата сега е на Ники Сурдов да доуточни част от правилата, да се почина малко. Добър вечер и от мен на зрителите на B1B TV. Става въпрос като допълнение към правилата. Можем да кажем, че задължително играта от врата, аута, трябва да бъде изпълнена от вратаря. Също така играчите нямат право да правят шпагати, защото това е наказано най-малкото с непряк свободен удар, а също така по принцип трябва да бъде декориран с жълт цвят съответния футболист. Друго, което можем да допълним, по принцип смените в мини футбола могат да бъдат изпълнени и в игра, стига да не е топката в притежание на съответния футболист и да не е в близост до където се изпълнява смяната. Тя трябва да бъде от близката страна на играта. Благодарим на Ники Сурдов, който сега води старателно записки по статистиката на този двубой, което ще определи кой ще бъде играч на мача и ще го чуем след края на двубоя. Поне на този етап от червено-белите, това е голмайстора Диан Найден с номер 14, а от Аномалия с така изключително добро впечатление прави номер 88 Йордан Атанасов, който се движи много по терена, пропусна една две възможности, но постоянно сега много технично се измъкна от Великов. 3-1. Възможност и резултатът е изравнен. Асистенция на Атанасов, голмайстора. Илия Цветков изравнява резултата в тази мисълъжа. 12-14 минута. Така всичко започва от начало. 1-1 между Аномалия си и хищници. Леко неразбирателство там в защитен план. Напълно нормално да се равностойни, все пак каза ви четвъртия срещу втория.
аномалия в подножието на тройката. Хищници, макар че поизостанаха на 8 точки от лидера ЕФК Импакт. Аз очаквам тук малко по-късно днес да се включи и така много интересни и колорите менеджер на Импакт, които имат двубой във втора зала на Trinity Park. Мартин Йорданов, който да разкрие нещо от звездната селекция, която подготвя с типичната усмивчица. В поредното издание на обзорното предаване спортна седмица по B1B гости бяха менажерите на битката за третото място, която ще видим утре вечер между Волов и Грей Гус, Ники Войчев и Митко Митишев. Сега ето първа по-сериозна намеса на главния съдия Илиян Илиев срещу Христо Иванов. Стълба в отбраната на Аномалиас. Трябваше да изслуша така тирадата на Илиян Илиев, който е доста твърд и безкомпромисен съдия. Отново сирийски сигнал. Тук е време да отбележа, че организаторите спазват всички мерки за безопасност и дори фотографа е с задължителна маска и дезинфектант. Както се дезинфектират и топката и всички други опасни зони на Trinity Park. Сега ето прекрасна контратака и невероятен пропуск на Павел Неделчев. Да, той по-трудното беше да не отбележиш от тази позиция. И вратата е бе опразнена. Той толкова бе сигурен, че бележи, че много така лежерно насочи топката. Отлично се намесиха играчите в черно и предотвратиха абсолютно сигурен втори гол. Сега Щерев успя да спаси този удар. Промелил мощия и двата отбора. Виждаме сега, че Йордан Атанасов може би се поизмори. Минаме леко в ариагарда на Аномалиас. А като истински няма теория професионалисти, виждам, че е част от новия първенец от DSC. Вече 40 минути преди началото на техния двобой влизат в залата и започват да загряват. Лошо им се пише на Интерстарс, ако всички така надъхано влязат в СОД ДСЦ. Отбора с най-големи традиции в мини-футбола в морската столица от 20 години. Добра игра тук на втория етаж. На Цветан Ангелов с номер 31, който също се е появил в игра. Сега виждам, че номер 17, Мустафа Мустафа от състава на Аномалиас, получава бърза медицинска помощ от щаба. Надявам се, няма нищо сериозно. Ще го видим след малко в игра. Както чухте по звука, типичното бързо замразяване. Много добро изпълнение. Макар и без подготовка, с завъртане на Илия Цветков, голмайстрото смяна, появи се сега Мустафа. Явно. Да, доктора бързо се е справил. Виждам, че бедрения мускул, да, но едно от типичните разтежения. Трябва да стисне зъби, ето до сега. Прави впечатление, че се опитва да играят и двата отбора с едно докосване. Сега хубав фит. Прекрасно индивидуално, бих казал, изпълнение на номер 8 Атанас Василев и прави резултата 2-1 за хищници. 2-3 минути преди края на това първо полувреме и между двама, трима дори съперници на съперника слаломира и успя да прокара и топката между краката на вратаря Щерев. Много хубав индивидуален пробив.
на червено-белите. Сега обаче отново Неделчев явно мисли за нещо друго в този двобой. Пропусна гол, сега можеше да допусне, но за късмет на неговия вратар. Като мина в страни от вратата. Нормално е да получим вече и първите поздравления. Няма да казвам от кого са, но споменахме му преди малко. Човека със звездната селекция. Благодарим и го очакваме тук на нашия коментаторски пункт. Този момент прозвуча и последния съдийски сигнал от това първо полувреме от първия двубой на 8-я кръг от втора лига на БАМ Варна между отборите на Аномалиас и Хищници, които ще имат сега глътка въздух и вода за около 30 на секунди. 2-1 след това първо полувреме. Припомняме голмайсторите в 6-та минута. Диан Найденов изведе червено-белите напред. В 12-та Илия Цветков изравни. И в 19-та Атанас Василев отново изведе варненския Шефилд Юнайтед напред. 2-1 за Хищници. Да видим през вторите 20 минути. Доста тежко. Повтарям още веднъж, голяма жега е тук във Варна. И в цялата страна, но трябва да стиснат зъби играчите и на двата отбора. И да покажат най-доброто от себе си. Но виждам, че Ники Сундов е кинал някакъв инструктаж му в състава на Аномалиас. Всичко е това. Да. Еми, трябва бързичко отново да се аклиматизират. Нямаха много работа съдиите. Ето отново Илиян Илиев. Готов за началото на тази втора част, кои започват за Хищници. Виждам, че на вратата се остава Виктор Томов с номер 10 Николай Киряков, с 7 Павел Неделчев, който определено е длъжник, 31 Цветан Ангелов, с номер 6 Петър Великов и с номер 14 един от голмайсторите Диан Найденов. За Аномалиас на вратата Лъчезар Щерев. Няма как да го сбъркаме, т.е. топката. Аз поне не съм виждал в дългата ми практика вратар с номер 0, но има и такъв. На другите с номер 3 Стоян Динев с 7 Райчо Тодоров. Христо Иванов с номер 5. С номер 10 Илия Цветков, голмайстора, и Йордан Атанасов. Виждам, че доста работа днес има медицинския щаб. Атанас Василев, да. Проблем изглезена, но отново вълшебния флакон замразява проблемното място. Надявам се да го видим в игра. Разсеяна игра тук на Цветан Ангелов. Неделчев сега. Отново не е много съсредоточена игра. Атанасов затворен там между трима. Ще опита се да обърне фронта на атаката, но... Сега за малко не се стигна до попадение. Че Аномалиас доста по-сериозно започват второто по време. Две отлични възможности. Нямаха и шанс специално във втората ситуация. Изостават в резултата, така че със сигурност имат и опции двата отбора, поне по една-две смени за кратък отдих на някои от играчите. Болно центриране, което едва ли може да доведе до нещо. Без проблеми сега за Щерев. Към Атанасов. Ами имат афинитет към техничната игра. Възможност и пропуск. Този път на Илия Цветков може да обележи втори гол в този двубой. Може да оцели добре топката с левия крак и тя премина покрай вратата.
тенис, да, воле бих казал здраво на Петър Великов. А сега забелязваме, че лисиците изоставят вече от състава на Челси с 0 на 1, но има още 10 минути. Така че феновете на Лестър да стискат палци. Така, още един интересен двубой. Така, ще държим да информираме нашите зрители, които наблюдават пряко от нашия ефир. Мини футбол, че е дербито на Италия пък в момента между Милан и Рома, 52-а минута, 0 на 0 на Сан Сиро. Аз да си призная, съм за римляните, но това ли някой ме пита за кого съм. Добра намеса сега на стража на хищници Виктор Томов, който има определено повече работа през това второ полувреме. Атанас Василев вече е на терена след получената медицинска помощ. Хубав удар с левия крак, но нямаше достатъчно сила. Но много добре разиграха се, едно докосване, само с три паса стинаха играта. Прекрасна добавка на номер 10. Николай Киряков, който прави резултата 3 на 1 за червено-белите. Тази 25-та минута. Много трябва да похвалим триходова комбинация. Силна топка напред. Добре, първо Киряков обърна фронта на атаката наляво. Удар в гредата и с летящ плон с глава. Порази за трети път Щерев, който въпреки че носи номер 0, вече три пъти се навежда да извърши най-неприятното упражнение за всеки вратар. Така че хищници, макар и как бих казал, не в мачен значение, за честа си, явно ще докаже, че е втория по сила отбор в тази лига. Успех. А тук виждам, че е много интересно развитие на съседния терен. Суис Дента правим срещу Малеслав 5 на 1. Много здраво първо полувреме за Суис Дента правим. Там пък те са седми в класирането, а Владислав са на последната 10-та позиция. Казах ви, че Суис Дента правим с Динамо според за 6-та позиция, еднакви точки по 22. Тук със сигурност ще ги изпреварят. Сега обаче какво правят аномалия. Много добре тук Василев се намеси. Трима на двама, че само преимущество за червено-белите. Шут на номер 10. Отново Киряков на преградата. Сега отново Илян Илиев. Успокоява страстите. Между Найденов и Райчо Тодоров. Не беше какво точно да е. Още едно нарушение отново на Райчо Тодоров. Сега може би ще видим първия жълт картон. Да, поизнерви се. И сега може би ще трябва и да... По-добре според мен да седне и да се почине малко. Да успокои страстите. Но остава на терена. Ги... Нервите са много лош съветник. Много странно изпълнение сега. Възможност с ръба на пръстите се опита Илья Цветков. Ами, тръгнаха по-смело напред черните и остават доста пълноки в своята защита, която видяхме, че се пропука вече. Още една добра възможност за Райчо Тодоров, стреля над вратата. Смяна в състава на хищници. Великов се връща с номер 6. Стоян Киряков. Отлично сега. Отново бяха в числено преимущество червено-белите. Много серийски сигнал. Твърда игра там от страна на Христо Иванов. Едва ли ще има директен отстрел. Напротив, има. Без проблеми за Щерев, който с крак изчисти с
напред топката. Аномалия сбърза, да, и то се личи. По-припарени са техните действия. Имат още на разположение малко повече от 10 минути. Достатъчно време да стигнат поне до Рими. Защо не и допълен обрат, но им трябва бърз гол, за да се доближат. Отново шанс за хищници. Ударът на Райчо Туров прозвуча доста близко. При десния страничен стълб. Йордан Атанасов така се позагуби през второто по време. Опит сега да бъде оцелено и таблото. Но Илия Цветков задържа към Атанасов. Целият отбор на червено-белите се е прибрал в собствената си половина. Добре се групира. Виждате, когато трябва и пресира. Сега загуби, но след това се пребори за топката. Браво на Атанасов към Христо Иванов. Отново хубав удар. Да, но да сме Атанас Василев покрай цялата. Пореден рикошет. Технично поемане от страна на Великов. Продължението така доста твърдо влезе отново Райчо Тодоров. Той вече има жъл картон. Трябва да се позамисли малко с тези по-твърди влизания. Устното препрежение към Христо Иванов, друг негов съотборник. Отлична възможност за червено-белите сега, да видим. Или отново Великов ще използва силата на своя шут. Стена от двама души. Не, Василев е за топката. Успя да прокара топката, но намали силата, но Киряков ще го замени. Определено има проблеми с глезена. Ръчес номер 8, много мощен шут по диагонала сега на номер 14, Диан Найденов и внимава Шещерев. Атанасов затворен там от двама, задържа и чаква подкрепа. И макар и паднало, отлично изпълнение на номер 10 Илия Цветков, който отново връща интригата в този двубой. 2-3 вече е резултата. Тази 32-а минута. Лепно само отгоре, как е? Нещо грозно с... Сега ще удържат и хищници предмета си, а Номадяс ще успее да стигне до равенството. Интересни минути не очакват. По-интересно е да на трибуните, отколкото на терена в момента и двата щаба доста жестикулират, дават указания, едва ли ги чуват играчите на терена, но отново Атанасов. Да.
е възможно сега да сложи точка на спора и да изравни резултата Мартин Киров, но опитът се технично спета, а трябваше да заложи на сигурността. Добре се измъкнат на Великов. Киряков сега възможност да шутира малко по... Достатъчно добро центриране тук. Да, много емоционални са в лагера на СОК. Преди загряват предимно на скамейките, но чуваме така доста интересни коментари. Сега отново пропуск тук на черните. Бързат да изравнят резултата и определено това е до момента не има с успех. Докато хищници продължават да разчитат. Без коментар оставям този удар на опит за удар на номер 31 Цветан Ангелов. Явно днес не е неговият двубой, както и на Неделчев. Но пък техните съборници така имаха шанс. Изчистена напред топка, но технично спиране от страна Стоян Динев. И играе с огъня там стража на Аномалиас. Отново няма кой, Атанасов се върна да изнесе топката. Доста рисковано. Успяха се пак да справим червено-белите отново. Много бърз, креативен футболист е Василев с номер 8. Червено-белите. Цветков, трима са тук, Атанасов и много хитро реши да простреля центриране, но съвсем малко не достигна на Цветков да изравни резултата. Ето продължава да е 3-2 в полза червено-белите, които също не се отказват да атакуват. Същия начин да вкарва топката в игра. Отново Цветков. Остане точен пас. Все по-малко време остава на разположение на Аномалиас да стигнат поне до точката. Още една смяна. Завръща се Христо Иванов за черните. Динев изчисти. Поредица от грешки в двата отбора. Сега възможност за... Бави се, получава Атанасов шут право в тялото на вратаря на хищници, които пък веднага бързат да направят контра. Малко щастливо в главата се удари топката на вратаря Щерев. Отново опит да бъде прехвърлен. Така че виждате ситуации пред двете врати. Добра игра сега на втория етаж на Кираков. Атанасов затворен тук от двама, няма какво да направи, трябва да върне. Единствено Цветков е забит напред пред противниковия вратар. Христо Иванов се успяха да стигнат отново Атанасов. През куп от играчи няма как да мине топката там, но финален штурм на черните. Поне за равен матч. Игра в защита на хищници.
вече около минута, направили повече. Бърза червена белите. Е, ценна секунда за тях. Много грешен пас. Много грешка в последните няколко минути. Разбива мората вече си пъти думата. Докато има терен 2, малко преди края, Суиз Дента Прайм вече 6 на 3 срещу състава на Владислав. Явно ще си бетонира 6-то място. Вече минаха на принципа, че Сузата е здраве в червено-белия лагер. Толкова колкото може по-далеко от тяхната врата. Райчо Тодоров отново в игра. Още една възможност сега. Трудно може по този начин. Меко центриране от страна на Христо Иванов. Определено не бърза. Сега обаче успя да се намеси Щерев, отново топка напред и пропиляха още една възможност за атака. Отнете му е топката сега на Райчо Тодоров и Неделчев бърка. Сега прекрасна възможност. Сам срещу вратаря Щерев. Много добро заставане с късия гъла тук. Стража на Аномалиас. Спаси сигурен четвърти гол в своята врата. Имат още по разположение, но разконцентрирано тук изпълнение на Йордан Атанасов. Виждам, че и двамата седи гледат своите часовници. Печели и в този момент чуваме последния сериски сигнал. Отборът на Хищници победи с 3 на 2 състава на Аномалиас в първият двубой от днешната програма от 8-я кръг на втора лига. Сега очакваме да чуем и коментарите на играчи от двата лагера. Тук сме с играещия менеджер на МФК Хищници Цветан Ангелов. Господин Ангелов, хубав матч се получи с тежкият противник на МФК Аномалиас. Какво ще кажете за двубоя? Ами стана много спорва матч. Противника играят много добре. Много добре се пасираха, позиционираха, ни оставаха много празни пространства, въпреки че допуснаха няколко грешки, от които ние успяхме да се възползваме и отбелязахме гол. Но общо взето поздравление за момчетата от моя отбор, които даваха всичко от себе си. Въпреки че и двамата ми голмайстори ги нямаше, което се каза думата с тях, нали, матчът ще е доста по-различен, но дори в този състав мисля, че съм доволен от победата. Так, но както казахте, все пак въпреки липсата на голмайсторите, успяхте да отбележите 3 гола, 3 различни голмайстора. Един кръг остава до края на Банф, Варна, Секънд Лиг. Какви са ви очакванията? Ами, последния матч ще излезем да се забавляваме. Ако спечелим, ще се радваме. Ако не спечелим, ще се напием. Благодаря за интервюто. Всичко най-добро. Лека вечер. Сега чакаме при мен да дойде Мартин Киров от МФК Аномалиас. Господин Киров, заповядайте до мен. Не успяхте да грабнете дори точка срещу отбора на МФК Хищници. Какво ни ви достигна? Ами, смятам, че днеска просто цялостната ни нагласа спрямо мача не беше правилна. Отделно има доста индивидуални грешки направихме. Имахме контузен играч в даден момент от двубоя. Смятам, че просто концентрацията ни беше на ниво. Все пак се видя, че още в началото изпитахте трудности така. Трудно започнахте мача, те ви поведоха. Бих казал, че една перфектна асистенция от ваша страна за първия гол на Илия Цветков от вашия отбор. Един матч остава от Банф Варна, Секънд Лиг. Какви са ви очакванията? Всеки матч играем, за да победим и да се представим по най-добрия начин. Това, че днеска не сме се представили на най-доброто ниво, не означава, че следващия път няма да го направим. Много благодаря за интервюто. Всичко най-добро и лека вечер.